Варекс и Масей Фергюсън заедно към успеха. На специална пресконференция, в която взеха участие официални гости от корпорацията АККО, беше представена амбициозната стратегия за развитие на партньорството в следващите 5 години. Варекс е изключителен дистрибутор по отношение на изискванията ни за представяне на бранда в България. Сервизът е нещото, което отличава компанията от останалите и поставя клиента в центъра на вниманието. Вече са факт 5 успешни ползотворни години, през които Варекс с висок професионализъм представя бранда Масей Фергюсън на българския пазар. Смятаме да положим основите на още по-тясно сътрудничество и ползотворно развитие на бранда у нас, заяви пред медиите Иван Масларов, управител и съдружник във Варекс. Авторитетът и опитът на най-стабилната и бързо развиваща се компания за агротехника в България са сигурна основа за безупречното изпълнение на бъдещите приоритети. Ние не сме тук, за да показваме какво сме направили в миналото. Ние сме тук, за да ви дадем ясна декларация какво смятаме да осъществим в близко и далечно бъдеще. А то е казано с две думи – непрестанно развитие, продължаване на сериозните инвестиции, които ние правим на пазара и тясно сътрудничество с нашите основни партньори от корпорацията АККО в развитието на марката Масей Фергюсън. Осъществяването на стратегическите планове ще обхване всички направления – от производството през дистрибуторите до крайния клиент с основна цел – повишаване на пазарния дял на Масей Фергюсън. Целите, които сме си поставили през следващите 5 години, е пазарен дял от 10% за целия регион на Европа и Близкия изток при комбайните. Варекс е изключително разпознаваема фирма, най-вече в представянето на нови продукти и след продажбената им поддръжка, подчерта Франческо Куаранта, вице-президент продажби, маркетинг и управление на продуктите Масей Фергюсън. В това отношение тя определено е водеща компания. Именно и за това зърнокомбайните Идеал ще имат премиера на изложението в Стара Загора. Те са най-авангардният продукт с най-високите технологии и с най-голям размер на единична продуктова инвестиция на разработката. Варекс е високопрофесионална фирма, доказала качествата си по въвеждане на редица сложни продукти в миналото. След пресконференцията Варекс заедно с гостите на Масей Фергюсън посетиха стопанството на Станчо Станчев, един от лоялните клиенти на бранда, който обнови агропарка си с 2 нови трактора. Земеделецът от години купува машини с марките Масей Фергюсън и Челенджър. Добрият агропарк означава икономия на гориво, удобство на оператора и ефикасна работа. Колкото е по-нов, толкова по-малко проблеми имаш с него. Вярвам, че всяка нова техника има новите тенденции, новите проблеми, които са, но той затова е сериозна фирма. Варекс да отреагира по-бързо и да ги изчисти. Но като цяло с новата техника се работи по-лесно. Отидах, вътре служителите ме посрещнаха, супер, нямам думи. Отреагираха много бързо и ми доставиха комбайната. В момента, когато видях комбайната как работи, първата челенджер, викам, това е нашата фирма. Сервизът им беше на ниво. Квото и да се счупи, квото и да стане, идват моментално и го оправят. Никога не са се забавили, дори и вечер са идвали. След това купих ми жълтия трактор, другия челенджер. След това купих ми червената комбайна Масей Фергюсън и така до днеска. Всяка година купаме по нещо. Този 260 коня, който е трактора, ще обработва букови около 200 декара с дълбок корен за култивация, за подготовка за сеитба и за торени. Този малкия е изцяло за овощните градини и за пръскане на житата. В момента агропаркът на Станчо Станчев разполага с 12 високопроизводителни машини. 8 от тях са купени от фирма Варекс, чиято основна цел е внедряването на иновативна и високопроизводителна агротехника в българското земеделие.